padne. Sa ponatam do 100.000 abonata. Ах, Хазарде, са! Своите оферти за теб! Не, няма такива, ти си купи! И какво избра? Desert Trade! Motherfucker! Аз съм с Trophy Trek. Мале, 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 то вали дъжд, става мазало. Мене ме сплескаха направо. Е, това сте путах без да искам. Ти не ме путна, бе. Еми, сори моторя, ма. Добре, бе. Защо така ми се сбива тъпата игра, бе? Откъде да мина, бе? Мале, аз... Знаеш какво направи, бе? През моста минах от... Само, че... Направих... Абе, бро, не ме путай! Не, не, потъвам, потъвам! О, карам върху водата! О, о, о! Абе, аз се прецаках, аз карам по водата. Тихо, караш, аз... Аз съм на четвърта позиция. Не, ама тук много се бавя! А, бавя се обаче после печеля, а? Ей, как с мотора ме бутна, бе, кюфте! Абе, гледай къде ме върна! Абе, гледай къде ме върна, бе! Не, бе! Марсолак такъв! Не бе, на чистокръвник! Йо, това на коса беше. Аз съм на трета позиция. Еми аз бях на първо, обаче този мотора ме путна. Аааа! На кола си? На шеста, брат! Баси, фелна ми състезанието! Оф! Бах, е затова мраз да игра с някой. Еее, как така ще се обърна, бе, на третата реката? А то, финишнаха вече! На четвърта? Как на четвърта? На трета пък сега, то не се знае какво става. Опа, ето го, на втора! Yes! Ще завърша на втора позиция! Да! Точно под носа му открана втората позиция. Аз съм на четвърта. Зам. Така! За... What the fuck има моторчета? Леле! Леле! Ти си тролера ли си? Трепание, брат! Ой, ти си с моторче! А не, не бе, аз бролер... съм а, бе, добре, добре. Аз съм с браулера много ясно. Аз вече моторите ги спрях почти. Директно го газа тоя. О, я... Чер, три се, мерси, what? Не взех чекпоинта! И аз сега се, как така? Као! Као! Човек, аз минах през него. Ема спри бе! О, какви са ретарди, защо ме бутат? Как не взех чекпоинта? Ох, ама, те не реагират! О, аз му минах на един през главата. О, я... Те не клират дали са такова или не. Мале, тука... Тука няма спирачки, бе! Знам. Оф, тос мотора ме бутна! О, я... Ти на коя позиция си? Мерси, бро! Аз съм на 18-та, 19-та. Еми, няма какво те... Е, те с моторите много дърпат, бе. Аз Саши... Ако не ги настигнем скоро... Няма и да ги видим. О, само да не има вода. Но ще ми хареса, защото и аз така бях преди време някакъв... О. Или ти има вода, или ти има някакво нереално скопче. Добре, тук как хванах чек, който не знава преди како изпусах, е това не ми ясно. Е, как ти... Да, ами и мене ме бутнаха. Те с моторите наши колко са напред вече, бе? Не ме интересува. Мале, сега вече лошо, лошо. Директор, че направо няма спирка. Пак рестарт. Леле! А... Човек, оф, паднеш... Дали не трябваше от мотора да изберем? А дали не трябваше да пуснеш Stunt Race? Кой не, обича то, снега? То с сняг се е готино, обаче... А, много е готино, гледай какво ста, мале! Браво! Мале! И не го хванах, да, естествено. Не знам колко е по-готино, но а, това знам, спът, че... Вече се разпаднах, сигурно. Добре, аз и преди бях на 10-та и сега съм си... Този път ще намаля, ако успея, естествено. О! Е, аз стига да. Това е мега голям фейл направо.
Пали не мога да направиш, бе. Чакай, аз Mortal Hex съм направил. Ти на каква позиция си? Аз съм зад теб. Дървото, опа, подминах по... Мале... Тук сега ще гледам да прецакам някой. Те мен ме прецакаха, човек. Е, тия с моторите, давай! А така, браво. Парайте, парайте! Суки! Чакай, ти ли ми изпревари? Да. Мя, трисни се някъде. Е, да бе, защо пас? Добре, как няма да щупа това, бе? Да, те не се чупят. Аз съм на 12-та, ужас. Еми аз съм на 10-та, не съм много по-напред от теб. Да го пас, оф, чакай да го удара даже. Това е готино състезание по принцип, обаче от началото, като започнах с фейловете, просто нямаше спирка. Не, аз да съм фейлов, просто много пъти ме бутнаха и не знам. Не знам, но аз горе-долу успях да набера някаква преднина и вече съм седми. Седми? Mm-hmm. Ей, айде де. Не мога, буксувам. На 13-та позиция. То спич завърши. Е, тук вече само напред. Е, това право си излага. Колко мили беше това? Не знам, 3 мили беше. Е, те сега се финишират. Паднете, четвърти. Това само напред ли е сега? Да, тук по това пети. Е, няма шанс, аз съм си седми. Е, жалко, че толкова яко състезание ще завърша на седма позиция. Е, това беше единственото, дето ще има сняг сигурно. Защото другите са стънд вече. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Абе, този с мотора го настигам, бе.